И така, уважаеми зрители, господин Светозар Томов е тук при мен и ние на гости, заместник-председател на Централната избирателна комисия. С него след малко... Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. С него след малко ще направим прочит и равносметка на изборите, но през погледа данните, с които борави Централната избирателна комисия към момента, защото те първа предстои обобщаването, предполагам. Все още не всичко е обобщено като информация. Да, разбира се. Освен това, нека подчертая това, че съм тук не в лично качество, не като... В лично качество сте тук, което за мен като журналист е още по-добре, защото се надявам от вас да чуя неща, които най-вероятно като човек от ЦИК, ако ми гостувате в такова качество, няма да споделите. Но това те първо ще обсъдим с вас. Ще минем през всички скандали и по време на изборите, но преди това да чуем Корнелия Нинова, Делян Пеевски и Тошко Йорданов от кулоарите на парламента. Защо? Защото от снощи след протестите на футболните фенове срещу Българския футболен съюз, блъсъците с полицията и безредиците в сърцето на София, се... появиха политически призиви за оставки. Първо тази на вътрешният министър Калин Стоянов. Оставката му поискаха дори и неговите хора, образно и жаргонно казано. Продължаваме промяната Демократична България в изявление от кулоарите. Пуснахме и излучихме това изявление по-рано в предаването. Какви оставки и какви призиви отправиха обаче другите политически лица? Корнелия Нинова, Делян Пеевски, Тошко Йорданов, да ги чуем сега. Пишем ли? Да. Не знам дали успяхте да проследите какво се случи вътре. Залата е пълна, но няма кворум. Интересното е, че 20 човека от БСП гласуваха за. Предполагам, че когато се случи да има кворум, те ще подкрепят правителството, така че ще ви помоля да не броите БСП като опозиция по отношение на кабинета. Най-забавното е, че вота за недоверие е внесен от БСП. Но те гласуваха, в момента се регистрираха, за да направят форум, както и... И един независим народен представител също реши да подкрепи тия, които предаде. На практика наблюдаваме в пленарната зала гавра с политически трупове, каквито са Кирил Петков и цялата им клика от Продължаваме промяната и Демократична България. Само как разбрахте, че БСП ще гласува за кабинет? БСП подкрепи кворума в зала, което показва, че видимо като инициатор на вот на недоверие допуска фатална политическа грешка в момента, която опозицията не би трябвало да допуска. Кирил Петков и Атанас Атанасов, изобщо ръководството на ППДБ, поискаха оставката на вътрешния министър Калин Стоянов заради ексцесиите с нощи. Вашата позиция по това и по другата драма? Ма нали те го направиха министър на вътрешните работи? И беше ясно какво ще се случи с нощи, при положение, че футболния съюз с това ръководство, като отдавна трябваше да се замине, провокира всички за какво ще стадиона. Дейте да е много страшно да има 2000 човека, защото вероятно ще яха с толкова публика, които да скандират това, което скандираха с нощи по улиците. Те, които искате, мога ви го повторя, защото нямам. И аз съм футболен за палянко. Боби Михайлов ще да чуе това, което така не че е чул. Само чул отвън. Но нямаше да има тази ужасна ситуация, която се получи. А и полицията, доколкото... Вижте, трябва да се подаде оставката цялото правителство. И Калин Стоянов, и министър-председателя, и на икономиката, и на здравеопазването. Всичките вкупом най-добре се подадат оставки, защото те не могат да се правят с нито една криза. Било тя спортна, икономическа, финансова, без да бъдем, че Асен Василев вкара държавата в ужасен финансов колапс. Вие давате ли си сметка какво означава вчерашната поправка за Булгартрансгаз? Нещо, което ние им обяснявахме един месец по-рано. Че ще фалира дружеството. Малка тайна, Асен Василев иска да го фалира. А Лукойл се заговори за негова приватизация. Не толкова напред. Завърти се малко настрани. Да, че не мога да спрямо. Кажете, когато сте готови. Да, много теми се събраха. Първо, виждаме, че колегите са доста изнервени, да се успокоят и да взимат разумни решения. Тези, които днес не се регистрираха и нямаше кворум, спасиха правителството, дадоха време на сглобката до сряда да продължават да си извиват ръцете и да се договарят. Кой на кого какво ще даде, за да отстъпи, за да продължи правителството или да падне. Нашата позиция е ясна и категорична. Внасяйки вот на недоверие, ние искаме оставката на правителството. Второ, по случилото се вчера,
Искаме оставката на министъра на вътрешните работи. Това, което стана в София, е война. Недопустимо и МВР не се справи. Трето, това, което става в парламента и в държавата, повече не може да се търпи. Техните разправи, неразбори, разпределяне на порции на власт, на икономически интереси, блокират цялата държава. Народа не може повече да стои да чака техните, казвам, разпределението на парите и на порциите. Това е блокаж на държавата. Вчера са отхвърлени всички данъчни закони. За бюджет никой не отваря дума. По цял ден седат и си извиват ръцете. В крайна сметка, прочитаме в изказванията на ГЕРБ и на ДПС едно и също нещо. Страшно ги боли от това, че призива на БСП всички срещу ГЕРБ на местните избори се случи. Вижте, че всяко второ изречение на Борисов и Пеевски са Варна, София, изреждат градовете, където се обединихме срещу модела ГЕРБ. Да вляза. Господин Пеевски, трябва ли вътрешният министър да си подаде оставката, вече поискана от ПФДБ? За какво да си я подава? Заради се случката с нощи. Полицейска агресия, казва. Според мен е случаят много различен. Аз отдавна знам, че те ще искат тази оставка. Имаме сведения, хубаво да почнете да търсите вътрешния министър. Надявам се и той да има доблестта да каже истината, че е бил притискан от тях на изборите да работи в полза на ПП и ДБ. И затова му искат оставката. Разбрах от хора от екипа му, че не го е направил и затова му искат оставката. Тоест, вие не искате такава оставка и смятате, че... Абсурд на човек, който не се бъркаше в изборите и МВР си свърши работата, абсурдно му искаме оставката. Може, за какво? Може подробности относно този начин, който му се оказва... Търсете го него. Може да се случи с правителството. Видяхме вече втори патов ден. Може да проверите кои хора са ходили в министерството, кога са влизали, кога са излизали от ПП и ДБ и ще разберете. Ние там не сме ходили. Пада ли правителството, господин Пеевски? Значи вчера казах, нека да видим какво ще осмислят. Ако те с Възраждане, с БСП, нали, са си една коалиция вече, да си гласуват каквото искат. Да пада, да става, си е тяхно решение. За мен, като гледам Варна и проекта, който се готви в София, те са заедно. Няма нищо срамно да си го кажат. Вчера господин Костадинов каза, че има сватба и те са булката. И каза, че не бил взел булката. Аз не съм смятал, че сме взимали тая булка, а лауда му е да си я взима. Добре, още от политическите изказвания в парламента. Гледайте в новините. Сега отиваме към драстичните разминавания между числата в протоколите и действителния брой на бюлетините в Каварна, констатира административният съд в Добрич. Какви още констатации направи той? В 4 поредни заседания бяха преброени бюлетините за общински съветници от всички 30 секции. Назначена беше и съдебно статистическа експертиза, която да установи на какво се дължат разминаванията. Делото е заведено по жалби на няколко политически формации. Да видим обобщението на Надежда Карапанчева и влизаме в разговор тук вече с господин Цветозар Томов, който вече е тук в студиото, заместник-председател на Централната избирателна комисия. Звездички, цветя и вратовръзки са най-честите знаци, които бяха открити в квадратчетата за гласуване на бюлетините от Каварна. 68 тикче и звезда в 58. Общо недействителни, сред действителните 32 намерени. До сега в практиката си не сме имали подобни отбелязвания, но то не е само звездички, цветенца и детелинки, то е задраскване, закръгляне, очертаване, надебеляване и то много силно отразено. Работата на съда за първи път е изключително затруднена заради повсеместно неспазване на законовите норми. Част от чувалите не бяха запечатани, разкъсани бяха и пликовете, в които се съхраняват изборните книжа. Подреждането на бюлетините не беше съответно на изискванията. Имаше много насипни бюлетини. Същевременно откривахме в действителните много недействителни, а даже в недействителните отделно действителни. Между 23 и 45% е недействителният вод във всяка секция. В голяма част от случаите бяха отбелязани номерата на две партии в една бюлетина. Данните са отчайващи, което още повече буди съмнение как са опаковани, как са пренасени и кой как ги е съхранявал. Но такива двойни манипулирани бюлетини на мен до този момент не ми се е случвало. Имайте предвид, че от 2007 година съм в избори. Най-често срещаният знак, така наречената вратовръзка, много лесно можем да изобразим, добавяйки само една хоризонтална чертичка в горния край на хикса.
Имаше и в химикала разминаване. Даже днес установихме и една бюлетина, в която имаше задрасквани и с молив. Делото ще продължи на 22 ноември с произнасене на вещо лице, като не е изключено изборът за общински съветници в Каварна да бъде касиран. Благодарим на Надежда Карапанчева за това видео. Ще проследим какъв ще е развоят на това дело за Каварна. Господин Томов, отново здравейте и добре дошли. Изненадва ли ви един такъв разказ, който показахме току-що? Като не, пример. Не, чак да ме изненадва, не. Въпросът е в това да определим мащаба на подобни случки. Това, което всъщност е най-притеснително в поне в местните избори за общински съветници в България, че вече на три поредни избора през 2015, 2019 и тази година броя на относителния дял на недействителните бюлетини е много висок. Около 15%. И се възпроизвежда, независимо от промените в изборните законодателства. Значи има някаква систематична причина точно на този вид избори да има толкова недействителни бюлетини. И ако искаме да се справим с тази ситуация, трябва да разберем каква е тази причина. Каква може да е тази ситуация? Къде може да намерим обяснение в тази ситуация? И само искам да добавя тук и машините, защото всъщност машините, дори и в момента така като принтери, минимизират броя на недействителния вод. За съжаление, машините ги нямаше на първия вод и оттам дойде и високото число, най-вероятно, на недействителни бюлетини. Да, всъщност, кажете дали е така? Не твърдя. Така е. Това е всъщност най-същественото предимство на машинния вод, че при него бюлетината се маркира от машината и няма как да се произведе недействителна бюлетина. Но главният проблем за мен е свързан с машинното гласуване, а и с хартиеното гласуване, че двете технологии в България имат освен фенове и отявлени противници, които изпитват недоверие към съответната технология. В тази ситуация ние няма да се справим с ниската избирателна активност и с тези проблеми, които обсъждаме в момента. И двете технологии са допустими. Има много страни в света, които провеждат хартиено гласуване, без да имат проблем с недействителните бюлетини. Те не би трябвало да бъдат повече от 2%. Има и страни, които успешно внедряват различни видове машинно гласуване и също няма толкова остра обществена реакция срещу него. Но ние доведохме нещата до там, че буквално хората са разделени на две по отношение на хартиеното и машинното гласуване. И спасението не е в смесеното гласуване по секции. То също създава проблеми. Как се справят другите държави, господин Томов? Ако трябва да говорим вече някак по-мащабно, ще стигнем и до надписване на бюлетини, онези преференции, онова видео от Малорад, от село Малорад, от френската гимназия. Изобщо всичките тия неща, които ги дъвкахме дълго време, и до тях ще стигнем. Обаче, ако дръпнем нагоре малко разговора и да го правим по-аналитичен и по-дълбок, как гласуват в другите държави? Защо ние не можем да сме спокойни, да имаме доверие в изборния процес, независимо дали с машина или с хартия? При хартията ще посочим тези видеа от видеонаблюдението с надписването. При машините ще кажем, тук не излезе разписка или един човек се наложи два пъти да гласува или три пъти, за да излезе тази разписка. Скриншота с снимката, че нещо там с хеш-кода и дава грешка. Оказва се, че това не било грешка, казват експерти. И така нататък, и така нататък. Как да го направим? Как го правят другите? И не очаквайте от мен да предложа нещо революционно. Не ви карам това, но да направим един прочит. Мисля, че ние много залитаме по ние като общество. Да. По търсенето на решение тип панацея. Такова едничко решение, простичко, иска, да. Ясничко, което като го вземем и проблема ще бъде ликвидиран. Казвате, не може. Имаме проблем с демократичната култура на хората в България. Имаме проблем с липсата на доверие към политиката и към изборния процес. Оттам всички тези неща се преплитат в отношението към изборите.
и се отразяват и на избирателната активност, което е другия много сериозен проблем и той не зависи от технологиите, които използваме. Макар че ако си спомняте, кампанията срещу машинното гласуване почна с този аргумент, че видите ли, много хора не може ли да гласуват с машина и затова спадала избирателната активност. Сега вече никой не говори за това, защото тя става постоянно ниска, каквото и да правим. Да, свикнахме и с нея. Сякаш. И с недействителните гласове също. Това, което мога да кажа, не е решение, но аз поне имам желанието и намерението да предложа на сегашния състав на Централната избирателна комисия да приемем, да работим по проект за анализ на причините за недействителност на вота. Такъв проект беше обсъждан 17-та година още в предишния състав на ЦИК и тогава не получи мнозинство за да бъде реализиран. Според мен е добре да се ориентираме към това и да се опитаме да го направим. В момента разполагаме с много информация за недъзите на избирателния процес в България. Имаме огромно количество видеозаписи, имаме възможност да изследваме при толкова дела, които административните съдилища водят. Тоест сега е момента, на база на информацията, с която може да се разполага, да се направи този анализ. Това имам предвид, да. Добре. Господин Томов, отиваме към финала на нашия разговор и ми се иска да направим равносметката. Какво очаквате като грешки в протоколи и няколко думи да кажете за самите машини и проблемите, които видяхме с машините, тъй като пък от фирмата доставчик обвиниха своеобразно ЦИК за това, че са поръчали не технически по критерии хартия, годна за машините, по-дебела, по-скъпа. Значи, нека се опитам да го обясня, защото тук така има от една полуистина се правят изводи, които не са верни. Да, действително, хартията се поръча от ЦИК към печатницата на Българска народна банка, но така е по закон. Защото при последните промени в изборния кодекс беше приет член 213В, ако не ме лъжи паметта, който задължава Централната избирателна комисия да ползва хартия, подготвена от Българска народна банка, трябва да е подготвя от печатницата, пардон, за да се сложат на тази хартия допълнителни защити, които да не бъдат обявявани преди да приключат изборите. Тоест, за разлика от ситуацията преди тези изменения в закона, когато можеше да се поръча хартия на село и да се търси конкурентна среда. Сега закона не го позволява. Сега закона не го позволява, освен това, оскъпяването на хартията се дължи на същата причина. Това означава, че тези ролки хартия трябва да се разролват, за да им се сложат някакви допълнителни защити. Не разбирам от това, но трябва да ги има. Разбрах. Това е и причината да не може да се използва шпул от половин инч, защото няма такава техническа възможност в печатниците на БНБ. Но в момента, около казва с машинното гласуване, ЦИК стана удобна мишена за всякакви критики. И това е една от несправедливите, според мен, критики. Разбрах ви. Господин Томов, благодаря ви. Кажете ми само с наистина едно изречение. Ви моля, протоколите като равносметка на грешки, кога ще е готова тази информация или тя вече е готова за първия тур? Тя е готова и публикувана на сайта на ЦИК. За първия тур какво показват нещата и за втория съответно, като числа имате ли спомен? Грешките са по-малко, отколкото на изборите през април. И то значително по-малко. По-малко, да. Значително по-малко. Това е една добра новина. Господин Томов, благодаря ви. Има още въпроси. Предстои заявка, такава е заявката на политиците, за поправка в изборното законодателство. Вероятно отново ще се говори за машините, за грешките и за злоумишлените поправки в бюлетините. Вероятно ще се говори и за смяна на членовете на Централната избирателна комисия. Така че ще ви очаквам отново, за да обсъдим първите стъпки на политиците в изборното законодателство. За пореден добре би било, само това ще си позволя да кажа. Ако се отвори изборното законодателство и се правят промени в изборния кодекс, те да не бъдат отново в навечерието на нови избори. Дано да не е така. Защото от тези близо 20 промени, може би повече от 20 промени... 25
май, ако не се лъжа. Повечето са именно в такава ситуация. Когато конюнктурно променяме закона, чрез да. Който управляваме изборния процес, нищо добро не се получава. Благодаря ви, господин Томов. Светозар Томов, заместник-председател на Централната избирателна комисия. Бърза реклама, уважаеми зрители. И се връщаме тук, за да се включим на живо от изявление на премиера Николай Денков. Какво ще каже той? Вероятно ще бъде обвързано това изявление с нощните безредици в София. Тепърво предстоим, останете с нас и излъчваме на живо.